Работи перфектно. Чакай, знаеш Ама ли? един модел по-нагоре. Тя е по-нагоре. Искаш ли да го видиш колко е красив? Да. Много е красив. Ама чакам, знаеш ли, това момче да има 13 Pro, да ми донесе телефоните, защото не мога да се приберя вкъщи. Гледай го. Виж, Алтън. Алтън баш. Добре. Чисто нов е свети. Слагай картата и приказай. Без iCloud и без нищо. Добре. Чисто нов е. Гледай, дай го покажа на камерата. Си го дърпа. Ще ти го дам. Ще ти го дам. Той може да не е зарен си, ама е къде. Работи, показва 50 ля. Тя колко ще ги вземеш от мен? Трите 14. Защо се базикаш с мен? И аз ще го взема това 14 лева. Защо като ти давам ти сам дисплея, му е 50 ля? Това е 5 те с пръстовата печатък и работи. Аз го искам тая вечер да го покажа на този човек, да ти има 13 Pro и други 3-4. Не, давам ти го, ама ще ми го платиш 50 ля. А пък аз те ще взема 13. Не, те правят по 13. По 5-15, айде. 40.